Тя продължава традицията да е домакин на есенните литературни дни, чието начало е поставено през далечната 1972 година. В живота човек има право на избор. Как и с какво да се самоопредели. Изборът на всички нас тук е поезията. Но кой по-точно може да ни въведе в най-съкровените дебри на изящната словесност от един изтънчен поет? Човек, който със своите стихотворения всеки ден доизгражда образа на Стара Загора не само като център на Вселената, но и като център на поезията. С най-голямо удоволствие каня председателя на Дружеството на поетите и писателите в града ни, господин Йордан Пеев. Уважаеми дами и господа, честит празник на музиката, на поезията. С това събитие, освен че ви казваме добре дошли, ние откриваме един прекрасен и животворен месец на есенните литературни дни в Стара Загора. Затова позволете ми в самото начало да благодаря на община Стара Загора, на отдел култура за това, че този календар е толкова пъстър. На любезните ни домакини, библиотека Захари Княжески. Поезията е изящество от думи. Словесната скъпоценна съкровищница, в която човекът от древни времена постоянно роби и се въпроса, търсейки себе си. Все едно търси изгубени ключове на дома или колата, или пък някоя ослепява мечта, която не му дава мира, или пък стърнина, по която да си скачи, за да види надалеко в безбрежността на душата си, преди да скочи полети към нея. Поезията е великденски каравай, който е достъпен за петени и не само. Вече си мисля, че не само. Защото всеки един човек носи в себе си божествената искра на съзиданието. И колкото и бледа да е тя, рано или късно тази искра просветва в него и лумва като неугасим огън в куплети и сърдечни признания. Поезията няма възраст. Може да пишеш и на 9, и на 90. Поезията е онзи вълшебен сън на духът ни, от който не ти се събужда. Пишещите брати и сестри знаят, може би, как се водят думи, нанизи от думи. И си казват на сън, Боже, да ме ги забравя от труд, да ги запиша. И макар да проспим живота си в какви сънища Боже бяхме с тази поезия, какъв живот ни дава тя, като казва Валери Петров, от света на хвърчащите хора. Поезия е имало, има и ще има. Имало е преди Омер още. Онзи епос на Гилгамеш 2300 години преди Христа. Първото любовно стихотворение 2030 години преди Христа на Шумерски. Каква по-велика тема от любовта. И тогава, и сега, а най-вероятно и в бъдеще. Поезия ще има духът на земята. Човешкият дух оставя следи от стъпки и криле. Платон дори казва, поетът е същество леко, крилато и свещено, способно да твори само ако е вдъхновено или в състояние на безумство. В диалога с Изион,
почти същото преди него е изказал и един друг мъдрец. Така или иначе, през столетията до днес, мисля си, че и твърдя, че ако поетът не е боговдъхновен, той няма да създаде истинска поезия. Защото вдъхновението в поезията идва свише. Така или иначе, той изключва и даже здравомислие. И знаете ли, струва ми се, че цялата наука днес се опитва да и открие истини, които поетите отдавна знаят. Или пък откриват. Постижима само за единици хора на тази планета, тази коварна лудост се оказва крайно потребна на фона на апатията и бездушието. Лудост сияеща с неподправена божествена прелест, опасна и смущаваща. И един от тези великани на словесната поетическа изящност е именно Николай Нилов, който днес ни събира на поредният литературен форум-конкурс, носиш неговото име. И както стопани над градината в началото на октомври прибира плодовете на своя труд, така и ние прибираме в съкровищницата на този конкурс стихове на поети от различни краища. Тази велика лудост поезията, носеща в себе си едновременно и Божия гняв, и Божията милост, има за свой непоколебим наемодател и адвокат метафората. Всяка метафора е мъничка изкрица лудост и точно тя прави поезията толкова иносказателна и дълбоко всеобхватна. Тъкмо чрез нея пролетта е шивачката, която от есените дрипи прекроява костюм от кадифе за всяка праскова. Или пък огънатата свеж от пламъка прилича на ребро на плачещ мъж. И когато това ни докосне, става друго. Магия. Затова поезията е ярка и недосмислена, феомагиоса. И поезът просто е един вид ретранслатор на Божието провидение. Тя не идва по график, поезия. Тя е внезапен емоционален вулкан, който изхвърля съзнанието ни като една словесна лава нагоре.